Мале, колко вкусни спагети, Влади, имам. Чакай да ги изям. Ей, Валтер, не ми яш спагетите! Но това не е честно. Аз имам броколи, а ти спагети. Аз защо нямам спагети? Защото аз съм ял салата и не съм ял такива булкуци, например чипсове, такова соди, кока-кола. И затова майка ми е дала една награда. А това е спагети. А ти не си ял здравословни неща. И тогава ти си получил броколи, за да отслабнеш и ти. Ти не отслабваш. Добре, но поне може ли само едно парче? Не, майка ми каза да не ти давам дори нито една хапка. Но аз не искам тези броколи, много са гадни. И тогава като не искаш броколите, аз ще ги изям. Вау, усещам, че силата ми идва при мен. Вау! Ох, мале, тая машина как ми затисна броколите в устата, мале, колко болеше. Много ти благодаря, Влади. За нищо, но другия път да внимаваш, трябва да си ядеш храната. Добре, ще те послушам.